Когато бях дете, умирах да гледам само забранени филми. За мен те бяха върха. Днес има предупреждения и забрани за всичко. Видеоигри, музика, пиячка, цигари. Предполагате, че забраните ще държат децата далеч от тези неща, а те са като реклама, гласяща: "Скивай! Това е най-готиното!" Виждате ли? Сега ви се гледа още повече, нали? Боже, ти се целуваш превъзходно. Чао! До скоро! Значи връзката ти с Марла става все по-сериозна. О, да. Браво, жребецо! Явно Лари още излиза с тази неваляшка. Клатушка седно никога не пада. Ей, ти къде отиваш? Имам среща с Бренда, отиваме на кино. Техните казаха, че може да спи у нас. Само се приберете на време. Добре. Тя трябва да им звънне от тук до 11, иначе няма да я пуснат. Не ли вярват? Не, всъщност не вярват на вас. Какво? Защо? Мислят, че вие с мама не сте най-добрите родители. Така ли казаха? Не, казаха, че сте скъпаняци. Не искам непознати хора да мислят, че се дъним като родители. Достатъчно е, че ние си го мислим. Родителите на Бренда я държат изкъсо. Сържи ги. Може и да не сме най-добрите, но оставаме. Ставаме ли? Не, мисля, че направо си ни бива. Какво беше това? Майк си играе с въздушната си пушка. Какво? Отдавна ме молеше да му купя и най-накрая се предадох. Дейв, защо първо не ме попита? Никога не я питам за трето мнение. Защото винаги казва не. Татко ми купи такава, когато бях колкото Майк. Нещо като ритуал. Както ти купи пробен сутиен на Хилари. Не познавам момиче загубило окото си, докато играе с пробния си сутиен. Това е съвсем различно. Аз купих на Майк държач за малки куршумчета, а ти на Хилари държач за малки бомбички. Това пък какво беше? Добре ли си? Аз съм добре, но тази птица е малко... мъртва. Застрелял си птица! Успокой се, Вики. Явно е било злополука. Сигурно птичката е прелитнала пред кутията, която е единствената ти мишена, нали? Не, просто я застрелях. Дано никога не му се налага да попада в съда. Чудо голямо. Голямо е, Дейв! Той е убил нещо. Един гълъб. Какво бихме правили без гълъбите? Кой ще яде галета и ще разнася болести? Виж, той знае, че е виновен и се чувства зле. Край на историята. Така ли? А може да е началото на историята, а краят е... Той беше толкова мил съсед. Не знам как тези хора се озоваха във фризера му. Нова телевизия представя американския сериен филм "Войната вкъщи". Сценарист Роб Лодърстейн. Това шоу е толкова нагласено. Съвсем случайно всички правят секс точно в таксито с скритите камери. И знаеш ли кое е още по-нагласено? Шофьорът говори английски. Да. Здравейте, прибрахме се. Лека нощ, господин и госпожа Голд. Лека нощ. Лека нощ. Ей, Хилари, върни се. Дай ми целувка за лека нощ. Ела тук. Това е моят бащински тест целуни и подуши. Надушвам тютюн, алкохол, трева или момчета. Ако Хилари иска да се измъкне, по-добре да използва сезона на алергиите. Всичко е наред. Лека нощ. Лека нощ. Минавам теста целуни и подуши още от 13 годишна. Затова винаги си нося парфюм, дъвка, ментови бомбони и ароматизатор. Ало? Здравей, Арлин. Не, децата току-що се върнаха. Да, добре са. Гледат телевизия в стаята на Хилари. Разбира се, че имаме ветчип. Добре, до скоро. Майката на Бренда ли беше? Да. Ей, какво е това ветчип? Нещо, което забранява достъпа до програми с секс и насилие. Ако няма секс и насилие, кой би гледал телевизия? Тези хора прекалено се стягат.
Какво правите? Изчезвай. Загърни си халата. О, Боже. Господи, вие сте пияни. Наквасихме си устата. Да, яко се наквасихме. Това беше яко. Лари, Лари, само да си казал на татко или на мама, мъртъв си. Не ми харесваш, когато си пияна. А ти не ми харесваш, когато съм трезва. Трябва да пишкам. Ей, къде съм те виждала преди? Живее в тази къща. Аз съм брат на твоята приятелка. Не. Видяхте през голямото междучасие. Ти ходиш с онази Марла, нали? Да. Тебе си те бива. Заслужаваш нещо повече. Наистина ли? Забавен си. Ела тук. Виж ти, оказва се, че Марла все пак не се целува толкова добре. Чакай ме тук. Отивам да намеря Хилари. И когато тя заспи, ще се върна. Ще те чакам. Благодаря. Дейв. Стига, Вики, не мога пак толкова скоро. Чух Майк да крещи. Мисля, че има кошмар. Така ли? Добре, че ми каза. Хайде да го нагледаме и да се уверим, че е добре. Да, чудесна идея. Ти го направи, става ли? Аз имам по-добра. Да го направи родителят, който му е купил въздушната пушка, причинила този кошмар. О, харесва ми, когато станеш агресивна, скъпа. Знаеш ли? Готов съм да повторя. Добре. И после таткото Гълъб отива за храна и повече не се връща. А майката Гълъб казва: татко Гълъб е мъртъв! Татко Гълъб е мъртъв! Боже, защо сега не бях на мястото на татко Гълъб? Заради това ли ме събуди? Заради един тъп гълъб? Който аз убих. Майк, не се осъждай строго, чули? В живота човек прави грешки и се учи от тях. Хайде, заспивай. Татко, ще останеш ли при мен, докато заспя? Не. Добре. Заспа ли вече? Опитай го. О, не, няма да го опитам. Какво правите тук толкова късно? Нищо. Мотаме се. Искаш ли нещо за ядене? Или за биене. Боже мой, вие сте пияни. Аз не съм. Аз съм. Ще ми кажете ли какво си мислехте? О, Боже. О, Боже. О, Боже! Добре, де. Може би сме малко пинали. Не, Мики Руни е малко пинал. Вие сте се отрязали. Ей, какво става? Божичко, да не би някой да е болен? Да, от грип абсолют. Супер. Точно когато измих пода. Как се осмелявате да пиете под носа ни? Моля? Забрави. Ще си поговорим сутринта, когато запомниш темата на разговора. Дейв, качи ги горе. Не, аз дори не мога да ги гледам. Добре, аз ще ги кача, ти почисти повръщаното. Момичета, хайде по леглата. Последния път, когато го казах на две пияни момичета, ме чакаше далеч по-щур купон. Още съм бясна на Хилари. Успокой топката, днес ще си го върнеш. Мислиш ли, че постъпваме правилно? Виж, когато аз бях на нейната възраст и нашите ме хванаха, че пия, баща ми ме наби и ме наказа да бъда всеки уикенд с тях. Имаше ли полза? Голяма, била си с нашите, нали? Още повече ми се допи. Добро утро. По-добре ли си? Да, вече съм добре. Браво. Ей! Какво правиш? Ти обичаш яхния с говеждо? Да, слушайте.
Реших да стана вегетарианец. Какво му каза с нощи? Казах му, няма да го преодолееш, ако не станеш вегетарианец. Какво мислиш, че му казах? Лягай си и ме остави на мира. Това нямаше да се случи, ако не му беше купил въздушна пушка. Не е дошъл краят на света, Вики. Скъпа Аби, синът ми иска да яде зеленчуци. Какво да правя? Подпис: най-безхаберната майка в Ню-Йорк. И сега ще готвя две различни яденета всеки ден? Толкова ли е сложно? Детето иска да яде зеленчуци. Чудо голямо. Добре, радвам се, че мислиш така, защото ти ще му готвиш. Добре, кажи ми рецептата за броколи. Ами да, броколи. Ей, здравейте! Как сте, дами? Ужасно. Знаете ли какво ви трябва? Една здравословна закуска. Да. Да. Заповядайте. Яйца на очи. Вкусни и рохки, точно както ги обичаш. Толкова са съблазнителни. Вижте ги, приличат на това, което Бренда издрайва вчера на пода. Какво? Ето, скъпа, сега ще ти дам още нещо. О, съжалявам. Имам 2 леви ръце. Опа! Намерих старата си свирка. Я да видим дали работи. Добре, моля ви. Не бих могла да се чувствам по-зле от сега. О, не съм сигурен в това. Моля ви, имам ужасно главоболие. Така ли? Затова 16-годишните не бива да пият. Да, защото е незаконно и не е здравословно. Да, опасно е и ти замъглява мозъка. Първо, вие изобщо не сте умни. Като се напиете, стават още по-глупави. Ние няма да ви позволим да пиете. Ако пак го направите, ще си имате проблеми. Големи проблеми. Големи проблеми. Ясно? Дано това, че драйвахте почти цяла нощ, ви е за урок. Да, беше. Ако опиташ пак, ще те изпратя при нашите. Боже мой! Какво прави тя с езика си? Сякаш се опитва да запали кола. Да си го кажем направо, тя е далеч от Бренда. Време е Лари да вдигне мизата. Ти се целуваш страхотно. Да. Трябва да поговорим. Готвенето за Майк не се оказа такава велика тайна. Кое е ефтино, лесно за приготвяне и всяко дете го обича? Макарони с сирене. Отбих се през борсата, няма да пазарувам поне 1 година. Ако той оцелее толкова време. Майк, вечерята ти е готова. Не, Как така? Не, как така? не, това няма да го ям. Това сирене има сирище. Какво е това сирище? Ензим, получен от кравешки черва. Какво ти пука? Кравата вече е умряла. Откъде знаеш, че не е донор на органи? Татко, съжалявам, не мога да го ям. Знаеш ли колко време съм го приготвил? Ами... 4 минути. Добре, че си се запасил. Ей, може ли да ви попитам нещо? За онова, което с нощи ми казахте за пиенето. Щом е толкова опасно, защо и вие го правите? Защото сме възрастни и знаем как да пием с мярка. Затова има възраст за пиене, за гласуване и за правене на секс. За теб тя никога няма да настъпи. Не, аз приключих с пиенето. Но ако е толкова нездравословно, тогава какво значение има на колко години си? Знаеш ли, имаш право. Така ли? Да. И знаеш ли какво? От сега нататък никой в тази къща няма да пие. Сериозно? Да? Сериозно? Да. Добре, чудесно. Това пък какво беше? Може би това с пиенето е отчасти по наша вина. Това беше нашата водка. Не бива да пием, докато децата живеят тук. Стига, Вики, ние пием, понеже децата живеят тук. Защо да го правим пред очите им? Тя е права. Даваме им лош пример. Това, че тя се е напила, не значи, че ние не може да пием. Аз не съм направил нищо лошо. Ходя на работа, изкарвам прехраната. Ако ми се пие бира след работа, 16-годишната ми дъщеря няма право да ми забранява. Не, но жена ти има. Бренда, здравей! Изглежда страхотно. Да, знам. Ей, щях да ти се обаждам.
Защо? За да те поканя да излезем. Защо? Забрави ли, че се натискахме в гаража, когато с Хилари се бяхте напили? Боже, значи все пак се е случило. Пиенето наистина ти замъглява мозък. Ти каза, че ме бива и че заслужавам нещо по-добро от Марла. Може, но не толкова добро, колкото мен. Много съм разочарован от теб. Какво? На практика аз съм извън къщата. Добре де, това беше тъп план. Да, казах ти го още в началото. Слушай, допуснах ужасна грешка. Не знам какво съм си мислил. Спокойно, не ти се сърдя, Лари. Значи може пак да се съберем? Не, това е невъзможно. Вече обещах на Дъг Бочели да излизам с него. Една последна целувка на раздяла. Няма да бъде честно спрямо Дъг. А и Лари се целува така, сякаш рафа ябълка. Остърс се върха, нали? Гор. Тихо. Добре, стегни се. Добре. Здравейте! Какво правите тук? Дойдохме да вземем Бренда. Бренда не е тук. Току-що ни се обади да я вземем. О, тогава сигурно е тук. Влезте. Да? Так му щяхме да ядем сладолет. Ако искате, ще ви приготвя макарони с сирене. За 4 минути ще са готови. Да не сте пили? Не много. Само няколко маргарити. Пробвахме хексиканска мрана. Извинете. Исках да кажа хексиканска мрана. Те са пияни. Да, затова бях против Бренда да идва тук. Да взимаме Бренда и да си ходим. Не. Какво значи това? А? Това, че не сме невротични и строги като вас, не значи, че сме лоши родители. Дори не знаехте, че дъщеря ни е тук. Можеше да се случи нещо, докато ви няма. Нямаше да е по-зле от случилото се, докато бяхме тук. Онази вечер вашето малко ангелче се натряска и отрайфа цялата кухня. И пода на хола. Имаше малко и върху жена ми. Какво? Прави сте. Той е пиян. Много е пиян. Дори не знае какво говори. Дейв! И не смятахте да ни кажете, така ли? Не, ние взехме мерки. Тя направи закуска, аз свирих със свирка. Всичко беше под контрол. Да. Здрасти, мамо. Здрасти, татко. Бренда, да си ходим. Тръгваме веднага. Довиждане, господин и госпожо. Веднага. И от сега нататък, ако момичетата искат да бъдат заедно, ще се събират само у нас. Няма проблем, Арлин. На твое място щях да си приготвя кофата и парцала. Не вярвам на очите си. Обещахте да не пиете. Само преди 2 дни. Свърши ли? Дори не мога да ви гледам. Направо ме е срам от вас. Свърши ли вече? Искаш да правя каквото казваш. Добре, явно ти се размина много лесно. Следващите 2 седмици никакво излизане. Наказана си. Защо? Заради пиенето ли? Защото казах, че няма да го правя? И заради това, че много плямпаш, а сега изчезвай. Марш таята си, хайде. И като се качиш горе, си спомни, че ние сме родителите, а ти си детето. Да, голяма уста. Развалиха момент. Да, дори не сме толкова пияни. Да? Ей, сутринта трябва да си вземем колата от ресторанта. Ето, Майк, приготвих ти булгур и табули. И не знам още какво, но никога не е било живо. Ти какво точно ядеш? Сандвич с телешко. Телешко? Знаеш ли как се прави? От малки телета, които ги държат в клетки преди да ги заколят. Да, знам. Мисля, че заради клетките са толкова вкусни. Ей, какво правиш? В това сирене може да има черва. На кравата вече ни трябват. Ролите озвучиха артистите Ева Демирева, Виктория Будеш, Симеон Владов, Тодор Николов.